Така, какво виждат очите ми? BMW X5 2017 година дизел на 76 000 мили. Интересно. Срещат се дизелите в Северна Америка. Този специално е на търг във вторник. Дали може да го видим на живо? Нека видим. Аз си Васко, значи ще го гледам така, както аз, като един дилър гледам автомобили. Първо гледаш кой продава. Дилър. California Motor Trade е дилъра. Това не е добър дилършип. Това са коли, които просто дилършипа не може да продаде и нарочно я оставя на търга, за да може да я махне. Е така, като видиш стикери. Колата е полирана и въпреки това има дръскотини, които стоят на нея. Гумите са в добро състояние. Не е перфектно състояние. Check engine. Свети, обаче ти каза, че знаеш какво е. Тук е използвано. Ключът е оригинален, най-вероятно или стар ключ.